Ямбол. Някъде около 42 градуса северна ширина и 26 градуса източна дължина. Находчивите тенис любители настроиха GPS координатите на автомобилите си към югоизточния областен град. Останалите се довериха на сърцата си, отправяйки се за участие в първия двойков турнир на Аматьор тенис България. Не можахме да дочакаме 2014, за когато сме подготвили серия турнири. Ето защо решихме да се пробваме дали ни бива в организацията, тъкмо да натрупаме и малко опит. В това ни начинание здраво рамо ни удари фирма IMOTI.BG Сливен в лицето на амбициозната Христина Митева. Също така сайтът за спортна екипировка Тенис Павилион, който осигури част от наградите, както и нашите приятели от Fitline, които заредиха всеки един от участниците с енергия, която подпомогна пътя към успеха в турнира. 44 мъже и 24 жени. За пореден път регионът се доказа като водещ генератор в развитието на аматьорския тенис в България. Имаше участници от Ямбол, Сливен, Нова Загора, Казанлък, София, Бургас и други. Отдаваме заслуженото и на нашите приятели от град Козлодуй, които повишиха настроението с атомното си присъствие. Желанието ни бе да осигурим максимална възможност за игра. Ето защо се спряхме на вариант с двойна елиминация, 3 в 1, двойки жени, двойки мъже и за десерт смесени двойки. С 6-те си корта тенис комплекс Ямбол 2005 подкова плановете ни. Имаше място за много срещи. Официално се изиграха 105. Отделно имаше и няколко предизвикателства между стари приятели в неформален вариант. При дамите заложихме на един рядко организиран формат – двойки жени. Това не остана неоценено от по-красивия пол и 24-те участнички направиха 12 много стабилни двойки. Мъжете останаха щастливи. Имаха шанса да наблюдават играта на някои от най-красивите любителки на тенис. Най-добре в целенето на топката и корта при двойките мъже се справиха Христо Трифонов и Андрей Манолов, които в финал в неделя се наложиха над Йордан Ников и Антон Костов с 2 на 1 сета. Ами така де, момчетата пропътуваха 698 км в двете посоки между Козлодуй и Ямбол. Нима не заслужават да спретнат един купон за шампионската титла, когато се приберат. При дамите финал играха Мариана Динкова и Лири Гочева срещу Силвия Никова и Зорница Цонкова. Първите имаха да се реваншират за загубата именно от Никова и Цонкова в по-ранната фаза на турнира и успяха. Победиха с 9 на 6 и титла. Честито на Мариана и Лили. При смесените двойки Данчо Ников и Силвия Никова, които имат емблематично съвпадение в фамилиите, показаха чудесно разбиране на корта и не дадоха шанс на другите претенденти за първото място. В финал те се наложиха над Мариана Динкова и Ники Джонджеров с 6 на 3 гейма. Последва награждаване. Силвия, Тончо и Мариана си тръгнаха с по 2 купи. Със специален приз си тръгнаха и всички, които заеха двете трети места в трите турнира. Награда отнесе и най-възрастният играч на турнира – супер пенсионерът Владо Берон. Равносметката. Аматьорският тенис в България се развива с всяка изминала минута. Страхотно е, че по едно и също време на няколко места едновременно в страната се провеждат турнири с различни формати и се регистрира сериозно присъствие, а нивото на тениса расте с всеки изигран матч. Традициите се изграждат с всяка следваща проява. Вярваме, че посоката ще остане същата и ще продължим да се усъвършенстваме. И не просто ще се радваме на звездите по телевизията, а от първо лице ще продължаваме да изпитваме удоволствието от най-вълшебния спорт – тениса.